Здравейте, казвам се Ева и съм от Шумен. Това е петата и последната ми година в Brilliant Mall. Дойдох тук за първи път през 2017 година за летния им лагер, но официално започнах да уча тук през 2020 година, точно след COVID. От самото начало бях впечатлена от начина, по който BM съчетава високи академични стандарти, грижа за учениците и дълбоко уважение към различните култури. За мен това не е просто училище, а втори дом и място, което ми помогна да открия себе си и да се развия в сферата на хуманитарните науки, езиците и просто ми позволи да се присъединя към една по-голяма и глобална подкрепяща се общност. BM осигурява чудесни академични възможности, но най-вече създава една благоприятна и приветлива среда. Училището е малко, но това не е ограничение, а предимство. Всеки ученик има възможността да се изяви, да води клуб, да участва в различни инициативи и просто да развие своите таланти. Лично това ми даде възможността да участвам в организирането и планирането на различни училищни събития, както и да ръководя училищния ни клуб по дебати, модел Обединени нации или по-познат като MUN. Личният подход на преподавателите и малкият класен състав ми позволиха да постигна успехи, които не бих могла да постигна в по-голямо училище, особено в България. Brilliant Mall разбира, че това да бъдеш забелязан и оценен е много важно за нас като ученици. Когато за първи път дойдох в Brilliant Mall, бях само на 13 години и бях доста уплашена и притеснена за промяната в живота ми, тъй като напълно се отделих от предишната ми среда, но благодарение на огромната подкрепа от съучениците ми и преподавателите ми успях да развия знанията си в областите на историята, икономиката и литературата, които всъщност се оказаха едни от най-любимите ми предмети тук. Тъй като сме международно училище и се намираме в френската част на Швейцария, ни насърчават да учим и владеем колкото се може повече езици. Примерно, благодарение на BM мога да говоря на български, английски, френски и немски. Винаги имаме нещо планирано през уикендите, от спортни дейности край езерото, до разходки в планините, до екскурзии в други градове и държави. Примерно, този уикенд ще ходим до Париж. J'ai hâte de pratiquer mon français. Местоположението на училището също е от голямо значение. Лозана е дом на редица висококачествени спортни клубове, които ни позволяват да се развием в различни дисциплини от тенис, футбол, баскетбол, волейбол до летни спортове и водни спортове. Това не е предимство само за ученици, които биха желали да преследват техните професионални спортни амбиции, но и за тези, които търсят начин да балансират своето образование с по-активен начин на живот. Ако обмисляте Brilliant Mall, трябва да знаете, че това е училище, което се грижи не само за академичното развитие, но и за формирането на уверени и отговорни личности. Тук се чувствам подкрепена и успях да развия публичната си реч, успях и да се запозная с изумителни хора от различни краища на света. Така че съм сигурна, че Brilliant Mall може да ви предостави много невероятни неща.